Е чест, повтарям, да ви приветствам с добре дошли и нека този събор всяка година става все повече и по-голям. Благодаря ви. Нашето животновъдство по-модерно, по-конкурентно способно, по-атрактивно, а това от своя страна ще допринесе за привличане на нови контрагенти и инвестиции в животновъдния сектор. Нека да съхраним уникалните български породи. Влизайки в Европа, ние има какво да покажем. Откривам третия национален събор на овцевъдите 2014 година Арбанаски. Фолклорно изкуство, изобразително изкуство, художествени занаяти, свързани с овцевъдство, обичайните практики на празника Гергьовден в различните етнографски райони в България. Награди, да кажем, на организаторите, които са тук и приемат всяка една идея, всяка година. Пазар Георги Кръстев, 20 минути. Запалим барбекю, да всяка една ракица. Добър ден,